Здравейте, пичове от YouTube. Днес реших да снимам клип на GTA San Andreas, както виждате. Може да се абонирате за мен или просто да харесате и така нататък. Аз съм малко нуб на GTA San Andreas. Просто си карам колеле. О, Хана Монтана с влака. Гледайте. Ама първо да си намаля звука, че Options Audio Setup. Така. Така по-добре ли? Да. Айде бе, бягай бързи. Карай бързи да аз пък бягай бързи. Клипът ще продължи около 24 минути. Само за 2 минути 3 толкова. Хора, имам лаптоп, нали оставих го долу и сега не го намирам. Защо така? Да не е изчезнал. Или някой да го е пипал. Може. Аз продължавам напред. Тя не изгледам. По-нататък ще бъде с BG Patch. А сега съм просто така. Втория епизод ще бъде с BG Patch. Аз мисля да има около 20 епизода. Лаг! Защо ми заби? О, как лагна? What the fuck, видяхте ли? What the hell? What the hell? Сам изпукай матачи, не. Гляпа. Тук май викаше нещо. Тук май викаше колата на бала сме преследва. Не знам, не съм сигурен. Хайде, човек, бягай. Айде, колко пъти ще се блъскам в тъпите коли? Колко? Да, гледай сега, тая копчета много ме дърва. Пак да става. Карай бързо, давай, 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 давай. Да, хел! Хел! Помощ! Кажете, че до тук не могат. Опа! Успяхме, хора. Първата мисия и бягахме от респект, не беше ли уважение? Някъде така автора ми.
Подкинах си такива Бен Хикс. Ако искате да снимам на други игри с по-реални някакви такива, може да напишете да напишете коментар. Искам да снимаме коя си игра. Хора, вървете тук през нощта към 2 и нещо и може да видите духът на майката. Нали, майката на Сиджи. Духа й. Аз го видях. И едно момче ми каза, че нали той го видял и аз искам да. Тогава казвам, че аз съм Андреас, нали, след това гледам майка на Сиджи. Смятайте хора. Don't hit me, I might cry. Руда. Райда. Hey, old Reese still run the barbershop? Like a raggedy ass motherfucker. He popped his membrane years ago. The way I left that old fool in my head. Yeah, I think I'll get cut up. Whatever. You got 5 minutes? I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again? I'm not. I'm thinking of staying. Тук ме трябваше да си направя прическа, нали? We were always here, fool. Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing. Да, ето. Don't expect me to kiss your ass or Нещо nothing. такова. Пък след това трябваше да ям, най в пицарията. Отдавна не съм играл тази игра. Имам 2 години. И я тази. Напишите в коментар дали сме яки с моя човек. То се знае, че сме яки. Big Smoke. О, да. Shit. I told you he was crazy. And you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. I wanna get us something to eat. I'm finish this. Then I'm gonna take care of business. Ако не яде талицата, може да се провали. Този май след това идваше с една пушка или не знам нещо такова. Йок. Лес. Стигам толкова. Да, ето пистолет. Съм май вика дай пъти. It's a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else does that. This pizza parlor's no pushover. Нама! Къде отиваш? Шама е точен тос. Go, fool. Take us back to the grove, motherfucker. Видяхте ли какъв хубав дрифт направих? Ей, какво, къде се забутах? Ай, избягай, че. Она с бухалката ще ме бие. Аз пак имам отмолуци, а не мога да кажа отмолуци. Умолуци го. Телефонът ти звъни, ама не дай го дига. Извинете, звънят ми. Моля те, не го дига, бе. Абе, спи. Така, как? О. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie.
тук имаш. Чакай да покопая. Ют. Покопах тук. Гледай. Хайде да тръгваме. Ах, what the fuck. Какво става? Тук трябваше да има оръжие, май. Не съм сигурен защо се вижда толкова тъмно. Не, what the fuck. Човека ми е изморен. И така, мисля, епизодът свършва. Мой. И така, епизодът мисля да свършва. И това е от мен. Абонирайте се за мен или просто ми харесайте клипа и аз ще разбера, че искате да снимам на други игри. Бай!